Кажи здрасти. Кажи топка. Бол. Кажи колело. Байк. Кажи яйце. Ек. Кажи ябълка. Апу. Кажи... Нил. Кажи уста. Мау. Кажи око. Ай. Можеш ли да кажеш глава? Глава. Къде ти е главата? Хат. Е. Добре. И можеш ли да кажеш торта? Кек. Кейк. А как казваме на бисквитките? Ехо, бисквитки. Как казваме на бисквитките? Куки?